33 спорещиви пътници. Жан Дюла Фонтен. Веднъж на пясъка се гледаха двамина голяма стрида. Тя веднага им хареса. Късмет, извикаха и двамата. Закуска дивна. Добре е, но кой да изяде деликатеса? Единият навеждаше се да я вземе вече, но другият го блъсна свик. Не си познал, не бързай, стридата човече принадлежи на този, който пръв я е видял. Дори така да е, му рече първият с досада, тя пак по право ми се пада. Със зорък поглед съм известен, слава Богу. И аз със зрението много добре съм, кипна вторият. Видях я, няма блъв. Добре, тогава аз я помирисах пръв. Докато спореха, Перен Данден се появи. Стани арбитър в спора, помолиха го те. Той стридата отвори и я погълна в миг, а после заговори с витиеват език. Съдът реши, на всеки черупка му се дава. Заплетеното дело с това се прекратява. Не бързай да се съдиш, с дела не се лъжи. При тия днешни нрави присъдата се знае. Перен ще лапне всичко. Клиентът ще държи една черупка празна в ръцете си накрая. Аз, Корнелия Николова, Кони Прикъскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони Прикъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.